Пред земеделските производители експертите разясниха особеностите в новата наредба за съхранение на използваните препарати. Стопаните бяха запознати с нормативните изисквания относно безопасната употреба на продуктите за растителна защита. Всеки земеделски стопанин трябва да разполага с помещение и склад за съхранение на продукти за растителна защита. Освен това, трябва да съхранява и празните опаковки, след като три пъти са изплакнати. И тези празни опаковки, след това има фирма, която идва на място при земеделския стопанин и безплатно за него събира празните опаковки. Освен това, земеделските стопани трябва да водят задължително дневници и записи за проведените химични третирания и употребени торове по култури. Земеделските производители бяха запознати и с възможностите за кандидатстване по две от мерките за подпомагане на дейността им. Проектните предложения, с които могат да кандидатстват, са за подпомагане на млади земеделски стопани и за инвестиции в малките земеделски стопанства. Под мярка 4.1.2 земеделските стопани трябва да бъдат регистрирани като такива, съгласно наредба 3, да имат икономически размер на стопанствата в границите между 6 и 7999 евро. Също така е необходимо да са получили доход от земеделска дейност за предходната година в размер на минимум 33%. По подмярка 6.1, стартова помощ за млади земеделски стопани, се изисква отново да бъдат регистрирани към датата на подаване на проектното предложение, но не повече от 18 месеца към датата на кандидатстването. Трябва да са на възраст между 18 и 40 навършени години към датата на подаване на проектното предложение, да стопанисват земя, чийто икономически размер да бъде от 8 до 16 000 евро стандартен производствен обем. Новост при кандидатстването по двете мерки е, че земеделските производители могат да подават проектните предложения по електронен път. Условието е кандидатите да разполагат с квалифициран електронен подпис, с който се установява верността на проектното предложение и на приложените към него документи.